Иван Минчев след двубоя с Сета във Велико Търново. Коментарът ти първо за двубоя? Според мен изтървахме две точки в този матч. Играхме, може би не толкова добре, колко трябваше, но имахме положенията. Просто трябваше да реализираме. В този пореден матч Берое създава доста положения, но само един реализиран гол. Така, върху какво трябва да наблегнете и къде е разкорничето според теб? Може би в завършваща фаза, защото наистина създаваме положение, играем добре, но не липсва гола. С Септември също създавахме доста положения, там само умяхме да не допуснем само че гол и победихме. Днес получихме гол, трябваше да обърнем матча, но не успяхме. Но изгубихме две точки. Как се чувстваш ти след контузията, всичко на гата? Да, вече съм добре, тренирам на 100%, нямам никакви проблеми и се надявам съм здрав до края. Постои два двубоя отново извън Стара Загора, единия включая за купата. Какво очакваш от тях? Две победи. Излизаме само за победа, както всеки мач. Благодаря.